И здравейте, посетители на YouTube, аз съм Пламен и днес с мен е Илян. Днес ще рекламираме Nvidia Craft, така да кажа сървъра. Ето го админа. Това е главния. Там са описани warp-овете. Нали, има Warp Jungle, Warp PvP, Warp Hotel, Warp Jump и Warp Old Spawn. Така е. Натам започва survival-ът. И натам също. Да, там са правилата, сега ще щем да ги прочетем. Така. Значи, без гриф, бан, нали, без да искате ноуп или геймбот. Тъпо зомби. Да, разправяй с него. Значи, без псуване, нали, без обиждане на играчи и админи, така, и без искане на етами от админи. Това се е почти във всеки сървър, ако не се лъжа. Ами сега може да покажем някой от warp-овете, искаш ли? Хубаво е, давай. Айде ще покажем warp PvP. И такова пускам в warp PvP. Тук така затваряш, тук като искаш да изкачаш и влизаш. И така почваш да биеш като качен. Нали така? И аз ще дам IP в описанието. Еми, това беше всичко от мене. И от нас, де. Това е много добър сървър, всички да влизат. Има евент в 6:30, т.е. 17:30. Всеки ден. Да, това беше от нас.